клен, зеленый лист резной. Здесь у клена мы расстанемся с тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раз кудрявый резной. Кудрявый клен, зеленый лист резной. Здесь у клена мы расстанемся с тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раз кудрявый резной. Дамы и господа, влизаме така с разговора, в разговора с Теодора Димова, един от най-известните български съвременни автори и дъщеря на класика Димитър Димов. Защото в нейната нова книга, не ви познавам, пространството пред паметника на съветската армия е описано именно по този начин. Като пространство, в което има непрестанно протести, само се сменят протестиращите и техните искания. Добре още, госпожо Димова. Благодаря ви за поканата. Това изглежда най-неврологичното място в държавата. Аз съм изключително радостна, че най-накрая има решение този грозен паметник, този паметник, който унизява националната ни свяст, да бъде премахнат. Аз истински вярвам, че ще бъде така. Не само той. Нашата страна е осеяна, всички големи, красиви градове са осеяни с подобни паметници. И именно сега, когато почитаме една година от паметта на от войната в Украйна, е най-доброто време това да се случи, за да покажем по един категоричен, безпрекословен начин подкрепата си за Украйна. Говорейки за вашата нова книга, не ви познавам, главната героиня се сблъсква с, по вашите думи, 9-септемврийския менталитет, който е дълбоко прикрит, но просмукан в обществото. Как изглежда този менталитет? Този менталитет е трудно да се обобщи, но общо взето комунистическата идеология беше проникнала много дълбоко в нашето общество. Тя беше прилепнала към психиката на българската душевност като ръкавица на ръка. И когато задължителното изповядване на идеологията отпадна, някакси тя се превърна в менталитет. В какво се изразява той? Най-ярко в това, че другият е враг. Другият непременно ще ни направи нещо лошо. Трябва да бъдем в отбранителна позиция. Ние сме подозрителни към другия. Ние смятаме, че той ще стане доносник. Затова ние първи трябва да доносничем срещу него. Септемврийския менталитет в това да сменяме позицията си съвсем лесно, да минаваме към печелившата страна, да се нагаждаме, да изграждаме кариерата си чрез Да се прекланяме пред силния, когато той дойде на власт. Именно, но това да го усещаме, да имаме интуиция кога кой ще бъде силния в дадена ситуация. В Библията се казва нито топли, нито студени, а безразлични. Безразлични към страданието на другия. Когато той е в беда, да не можем да нямаме това сетиво за помощ към другия, към падналия. Ето това най-общо е 9-септемврийския менталитет, който неусетно се пренася от поколение на поколение, от век на век, като че ли той е много дълбоко попаднал в подсъзнанието на обществото ни. Той спеше ли през последните 30 години? Защото в вашата книга вие казвате: той се завръща видоизменен в нови форми и образи и чака своето време като чудовище, което излиза от укритието си. Така се случва с героинята. Миналото я застига, неизговореното минало. Миналото, което е пазено в тайна. То е като, точно като чудовище, което изригва и захваща жертвата си, защото този 9-септемврийски менталитет не търпи свободния човек. Той непременно иска да го всмуче в себе си, да го подчини. Да го подчини на себе си, да го използва в своя полза. И това е големия сблъсък между властта и Твореца, между свободния човек и човека, който служи на властта, който е отдал своята свобода, личната си свобода в полза на една власт. Попитах Стефан Цанев миналата седмица за най-големия исторически мит, с който той не може да се примири според него. Същия въпрос към вас. Кой исторически мит или откровена лъжа не ви дава мира? Това, че ние сме малка страна
и че ние не можем да бъдем самостоятелни и че непременно трябва да коленичим, да се прекланеме пред великата сила Русия. Ето това много дълбоко ме тързае, защото това не е така. Да, ние трябва да бъдем благодарни за освободителната война, но това не означава ние да бъдем раболепни към Русия, да коленичим. В крайна сметка ние сме издействали съединението си против нейната воля, така че в нашия народ има сили за самостоятелно развитие. И това е, което трябва да го знаем, да имаме баланса на нашето национално самочувствие, да не преминаваме нито в ксенофобия, нито в идолопоклонство. Ако е вярно, че обществото ни в момента е драматично разделено и началото на войната в Украйна беше и онзи момент, който събуди чудовището, за което вие пишете, с 9-септемврийския манталитет, как ще продължим напред? Защото знаете, че едно общество е силно, когато гледа в общата посока. Ако ние не сме в състояние да го направим, какво ще се случи? Мисля, че трябва да изговаряме миналото си, да имаме открит, спокоен разговор за миналото, защото миналото е нещо, което ни тежи като товар, като бреме. Ние се правим, че го няма, че можем да вървим спокойно, а започваме да вървим все по-бавно. По-бавно накрая имам чувството, че ще блокираме и ще спрем. Затова е един спокоен разговор за миналото, което преминава през премахване на тези паметници. Е пътят за да започнем да гледаме в една посока и разбира се, това е в посока към Европа. Един такъв въпрос. В Тютюн вашия баща изгражда класическия образ на богатия човек. Още тогава, още преди събитията от 9 септември и прочее. Нали, никотиано, освен символ на вредата за здравето. Нали, тютюна, който катрана, който разболява тялото като отрова. Всъщност е и метафора за богатството, което унищожава човешката душа. Ако той може да опише богатите хора днес, как би го направил? И вие как бихте го направили всъщност? Наблюдавайки ги. Ами вижте, не трябва да се обобщава. Има богатия... Не, в никакъв случай. Да, разбира се, има хора, които наистина допринасят за нашето общество, които са почтенни, честни и вървят напред. Но има и такива, които не са. Но и те са по-голямата като част. Героите от Тютюн. Като героите от Тютюн и като героите от Не ви познавам, защото този манталитет се е пренесъл сега в този вид богати хора, които искат да подчиняват всичко около себе си. Аз не знае как той би ги описал, но при всички положения така богатството не трябва да казваме, че е нещо, което непременно развръщава. Нещо, което непременно отравя. В крайна сметка, това е естествения път на човека да се стреми да бъде по-добре материално осигурен. Това не е непременно лошо. Лошото е, когато това стане в центъра на нашия живот. Когато подчиняваме всичко, в романа е казано, на тези дребни, малки идолчета. Когато те изместят другото. А другото, кое са добродетелите, отношението към другия. Отношението към света, възпитанието, общата култура, общата атмосфера, която една такава култура създава. Ето това е страшното на богатството. Вашата теория за България в следващите години оптимистична ли е? Би ми се искало да е оптимистична. Някак си ние не можем да живеем изцяло в песимизма, изцяло в това разделение. Би ми се искало да е така, да можем, особено литературата е тази, която е призвана да променя не обществото като цяло, не законите, но е призвана да променя отдалния човек и оттам да се случва промяната и в обществото. И когато сърцевината е в така християнски, най-общо християнските добродетели, тогава тази сърцевина може да се налива със сок, може да зачева бъдеще, може да променя манталитети, може да създава
една атмосфера, обществена атмосфера, която да променя посоката. Това е моята надежда. Благодаря ви. Беше ми много приятно. Дами и господа, Теодора Димова и новия роман «Не ви познавам» вече в книжарниците. Това 120 минути в предаването следва.